господин Мачев. Вижте, за нас много важни три точки и победа, тъй като вече сме на 11 точки от това прословото едно на двето място. И важното в този мач беше това да постигнем победа. Не сме чак толкова доволни от представянето пред целия мач и Бургас. Особено след като победахме с 4 на 1, имаше 20 минути, беше момент, в които футболистите не можеха да държат повече толкова за роля. Срещнахме един отбор, който рискува максимално. На моменти бяха с един човек в защита и затова може би те имаха и на ситуации, където държаха топката по-високо в нашата половина. Възползвахме се от тези празни пространства, можехме да отбележим повече. Добре е, че се откъснахме вече и може да играем по-спокойно и да поглеждаме по-напред класирането, както показах и на пресконференцията в среда. Колеги, ако имате въпроси, Поди Дерби. Иван Иванов, започваме с титуляр оценката за представянето. Вижте, сега знаете, не е клише да казваме, че тренерите ми дават персонал оценки и то пред пресата. Мисля, че се справиха всички, казах от към желание, нямам забележки към нито един наш футболист, имам забележки към по-голямо самочувствие, по-голямо желание да се играе футбол. Особено казах при 4 на 1, едва ли много от нашите играчи се играе при 4 на 1 резултат в тази група и беше момента, в който можеш да покажат още и да забавляват хората, тъй като видяхме, че след четвъртия игла, така доста беше силна подкрепа. Но като цяло казах и Иван, е добре, че имаше нали, такива песимистични преценки или очаквания, че се разтрени чак за новото първенство, ще тренира с нас. Така стана, че със сигурност нямаше да започне мача, ако Тунчев не беше изкарал миналата ангина. Но влезе и игра добре, или виждаш, че още има да коригира, както и други футболисти, така че ще работим с него да се върне в футбола, което е важно. Вашия колега от Пирин сподели преди малко, че се вижда в Локомотив Поли вашия почерк. Вие на това мнение ли сте? Какво ще прави футболистите да показват това на терена, което вие искате? Вижте, аз съм много... Със сигурност искам да добре да играя по-добре футбол. Може ли да го правим това нещо? И трябва да променя много менталитет и самочувствие на някои момчета, които имат качества, но винаги всеки са с наведена. Първата им идея е, че ще сгрешим, което не трябва да ако искаш да растеш, да отиваш нагоре, трябва да... Първата идея е, че ще успееш, а след това да мислиш, ако стане грешка, да я поправиш. Така че това нещо трябва да променяме. Момчетата имат качества и хората, ако продължаваме да побеждаваме и караме голове, ще се върнат, ще ни подкрепят. Така че те са важни неща. А за Пирин също мога да кажа, че рискувам много, но имаше моменти, в които ние казахме да го един срещу трима и трима атакуващ срещу един защитник, дали има си такива фази и закони в футбола, което не е нормално така да защитава си за това. Казахте преди няколко дни преди матча, че няма да гледате, не искате повече да гледате назад. Колко напред може да гледа този Локомотив в по-сериозно? Сега в момента мога да гледаме към петото место, тъй като сме с равни точки. Но казах, при нас водещо е да играем по-добре. И тъй като независимо може да станеш и теоретично има и трети да станеш, ако не играем добре, няма смисъл. Ще отидем там, както други отбори са по-добре. Ще да върнем бързо по къщата. Така че това е идеята да... Вече със сигурност 11 точки са разлика, която ни дава по-голямо спокойствие, да играем по-спокойно в мачовете, тъй като усетих, че ми мача имаше напрежение, тъй като идва пряк противник. За теб е на 8 точки, ако се победи, което го има в футбола, може да слезне и на 5. Така че за усилие, раздаване, желание, да, малко бяхме сковани и за моя нерадост и след четвъртия гол, така тази скованост не си ни отпусна. Някой момчета. Вашият Локомотив бе критикуван, че вкарва малко, обикновено един гол до момента. Сега цели 4. Преодоляхте ли по-трудното начало? Не, вижте, това в много случаи първо направим още като започнем с мачовете, които имате не са, но направихме пропуски доста. И не е моят Локомотив, е нашия Локомотив. Не съм само аз. И ако говорим за щаба сме още 4-5 човека. Така че
Хубаво е да се вкарват голове, хубаво е да се използват грешките на противника. Днеска ни бяха така добри ситуации, изпуснахме други, но нека да се върнем и във Варна. Последните 5 минути имаме 200% положение, където можем да победим там. Така че понякога и малко късмет има в играта. Което и да е Локомотив, още качество, за да може до година наистина да не изостава в началото и след това да мислите как да стигате водещите отбори. Значи, аз мисля, че ние сме, или аз по принцип, вече сме доста малко време, е верно, че контактът е постоянно с тренерите и трябва да проявиш футболистите в игрова установка. Ние нямахме много, не сме променили много, варирали в съставите, така че един футболист е една от тренировка, друга на мач. Така че до края на първенството със сигурност ще видим и другите играчи в игрова установка, за да, нали, за да може да преценяваме за другата година и на кое може да разчитаме. И за да естествено да не съвсем други цели. Другата дърби вече в Сабликалната споменава ли се? Ми до там имаме още два мача. Ако почнем да говорим за Ботев, значи там нямаме респект към тия други два отбора, които ще играем с тях, това не трябва да говорим. Славия Берой са други отбори, ще са трудни мачове, ако допускаме грешки в днешните, ще имаме проблем. Но като дойде времето, сигурно ще мислим. Доста наплашат с тази седмица преди дяло.